Господине, какво е това пламъче? Това? Това е пламъкът на познание. Кой го запали? Школата. Училището ли? Да, училище. То е приказка. Родно огнище. Кълче надежда. Прамайчена реч. Това пламъче разнищи млака килия и ще свети напред и надалеч. А ти кой си? Аз съм учителят Петър Косме. Първият учител в това училище, основано преди 100 лета. Госпожо, елате да видите кой е тук. Господин учителя Косме. Да, руенци знаят Петър Космев. Той е този, който преди 100 години разпали искрицата любородна, огряла мрака на невежеството. За това съм дошъл. Мечтата ми да превеля през времето, да видя дали се разгоря пламъчето. Добре се ни заварил, господин учителю. Навреме си дошъл. Днес нашето училище празнува юбилей. Той е наследник на твоето школо, но от 1939 година носи името на един велик писател – Елин Пелин. Писател, надарен с ярък талант и проникновение. Писател, който и в кратки произведения дава отговор на вечните житейски въпроси. Такъв е Елин Пелин. Хвала на такива българи. Да, друго е времето. Друго е училището. Други са белостреките къщи на селото. Но децата са си все същите. Със същите деволити усмивки. Със същите погледи, готови да ги пуснат в бели и закачки. Но виждаме нещо друго. И те като моите някогашни ученици искат да